срещата започна вяло. Едва в 14-та минута беше първата по-интересна ситуация. Бабалиев центрира от дясно и Ибрахим Кейта отклони технично топката с глава в аут. Гостите стигнаха до ситуация в 22-та минута. Ударът беше далечен и неточен. 3 минути след тази ситуация етър стигна до корнер. Георги Иванов се озова на стрелкова позиция и стреля също неточно. 2 минути по-късно последва опит за центриране, което не беше лишено от смисъл. Вратарят на Ловеч се намеси обаче решително. Така се стигна до 31-та минута. Принс центрира балон, но топката стигна до Диди Спита. Той стреля неуверено точно в ръцете на Жеков. 5 минути преди края на първата част болярите стигнаха отново до статично положение. Николай Янков опита нещо средно между центриране и удар към вратата, но Жеков буксира. В последната минута домакините записаха за статистиката още един неточен удар на Янков по посока вратата на гостите от Ловеч. Втората част започна на по-високи обороти, основно за етър. При статично положение в 57-та минута вратата на Ловеч отново остана без попадение заради намесата на Жеков. Диди Спита опита късмета си отново с индивидуален пробив и завършващ удар, който премина високо над вратата на гостите. 4 минути по-късно последва поредна домакинска акция, завършена с изстрел на Коконов, а топката отиде в ръцете на вратаря. Така се стигна до пореден корнер в полза на етър. Минутата е 68-ма. Центриране отляво от ъглов удар на влезлия в игра през втората част Филип Ангелов. И Принс надскочи всички, за да отбележи за 1-0 с глава. В оставащите минути до края футбол почти не се игра. Ловеч записаха положение в 73-та минута, при което Юсейн Касов се завъртя и стреля към вратата, но беше блокиран от автора на гола за етър Принс. Етър Ловеч 1-0.